края на 18 и началото на 19 век, в сърцето на възрожденски Пловдив, Трихълмието, богатите фамилии строят големи, разкошни къщи, за да демонстрират своето благополучие. Така през 1847 се появява царската къща, забележителна със своите 130 прозореца и китен двор, собственост на видния търговец Аргир Куюмджиоглу. Във времето, освен жилищна сграда, къщата е била склад за брашно, шапкарска фабрика, девически пансион до 1938. Тогава, по инициатива на пловдивския кмет Божидар Здравков, между Министерството на просвещението и общината се подписва протокол за създаване на етнографския музей в имота на богатия търговец. Началото на етнографската сбирка е поставено още през 1917, когато започва период на събирателска работа и фотозаснемане. Инициатор е изследователят Стойо Шишков, който успява да убеди окръжната постоянна комисия в Пловдив, че в наше време много бързо чезнат старините и е въпрос на време всичко старо да се претопи, да изчезне. Първата сграда, първият дом на музея е днешната Пловдивска община на последния етаж. Първо в една, после в две стаи, тъй наречения галабарник, са се помещавали експонатите на музея. През 1931, въпреки съпротивата на Стойо Шишков, от съображение за икономии музеят е затворен, за да започне нов живот на ново място – в Куюмджиевата къща. Домът на пловдивския търговец е с внушителни размери – 4 етажа, всеки с площ от 570 квадратни метра, 12 стаи, 2 големи салона. Източната фасада е издигната върху стара римска крепостна стена и е част от ансамбъла на Хисар Капия. Единствената къща, смело може да се каже, на Балканите, която има тройна кубилична форма. Преди години се говореше, че тя е образец на пловдивската симетрична къща, но в наши дни вече се утвърди понятието, което беше забранено през епохата на социализма, че това е барок, и то български барок. Вярно, закъснял 150 години след Западна Европа, но това е барок с барокови елементи, с фронтони, с арки. Когато застане човек в средата на салона и протегне двете си ръце, вижда абсолютна симетрия. Назад 2 стаи, напред 2 стаи, страни също коридори, стълбище. Същото се повтаря на следващия етаж. Вторият етаж е известен като най-голямата зала от епохата преди освобождението. Характерни за него са овалната централна част и красиво изписания таван. Не случайно там до построяването на Денято в началото на 20 век се провеждали шумните забави и балови вечеринки. Идва една възрастна дама и казва: благодарение на тая къща съм се родила аз. И ние изпаднахме в учудване. А тя казва: майка ми и баща ми са запознали на бала, еди коя си година. Родът на Аргир Куюмджиоглу идва в Пловдив от Лозенград. Богатството натрупват с производство и търговия на аби и шаяци. Пловдивски летописец Константин Моравенов казва, че Аргир Куюмджиоглу се годилееше до смърт, т.е. той се е гърчеял. Противник на българщината, за разлика от брат му Иван Куюмджиоглу. Аргир Куюмджиоглу натрупва солидно богатство, а къщата е израз на неговите възможности. Днес Куюмджиевата къща, Пловдивският етнографски музей, притежава богата колекция от 65 000 експонати и артефакти. Чрез тях е представен основният поминък и традиционна култура на населението от региона. Пловдив по време на Възраждането е най-големият и проспериращ български град. В него се развиват близо 53 занаяти, сред които абаджийство, гранчарство, медникарство, железарство. Златарската работилница с целия си инвентар е разположена в прекрасния дом. Показан е и пътят към новото и европейското от втората половина на 19 век, когато навлиза стилът ала франга. Атмосферата на епохата е пресъздадена и чрез интериорите и мебелировката на втория етаж, която свидетелства и доколко възприемчив към новостите е градския живот в Пловдив по това време.
Пловдив е един от градовете, където най-рано прониква новата мода и вече виждаме как фраковите, цилиндрите са част от мъжкото облекло, а дамите с капелите са неотменна част от пейзажа. Градските кокони, те са с едни специални коланчета, пафтите вече имат друг вид. Отделено е място за голямото разнообразие от традиционни народни носии, тъкани и килими. Особено ценна е колекцията от престилки, дарени на музея от професор Юлия Дилова. В народния бит престилката е символ на женското начало и честта. Престилката е най-важната женска част, защото тя пази детеродните органи. Не случайно мъж престилка не носи. Ако мъж дръпне на жената престилката, сякаш е съблякал гола и е урезилил пред обществото. Тази част от женския костюм подсказва етнографската област, социален произход, възраст и семейно положение на българката. Затова тя влага сърце и душа да изработи красива премяна. Една мома може да изработи до 20 престилки и нито една с друга няма да са еднакви. Това е удивителното в българската народна култура. Всяка престилка е предвидена за даден етап на живота. На младите задължително трябва да са ярки в червен цвят. Това е кръвта, това е живота. Когато жената напредне във възрастта, тогава престилката е обрана. И от към символи, и от към цвят. Тя е тъмна. Видите ли мома с ромб, тя вече е готова за женене. Тя вече е минала лазаруването. А минеш ли лазаруването, могат да те поискат и до вечерта. Музеят разполага и с изключителна колекция от 1300 ютии. От най-старите, които работят на въглища и газ, до съвременните електрически уреди. Дарението на художника Димитър Добрев е сред първите експонати от постоянна експозиция в новата сграда в Стария град, предоставена от община Пловдив. Освен хранилище за етнографските колекции, новото пространство разширява функцията на музея с творческа работилница за деца и образователен център.